Господин Дерменджиев, какво е настроението в състава? Лагер в чужбина предстои, срещи срещу доста сериозни съперници в контролите. Ами, така е. Вие знаете, че всяко начало има определена цел. Така и ние, въпреки че имаме вече 6 титли и 2 влизания в група в АФА Шампионска лига, ние с нетърпение очакваме жребия днес, който ще бъде, за да знаем противника какъв е и да бъдем концентрирани към него. Първият етап така протече добре в Смолен. Футболистите най-важното, което е са здрави. Сега отиваме в Австрия и там трябва да изиграем тези контроли, които да наподготвят и да бъдем готови за 11 или 12 юли. Шаблонно казано, така нещата до тук минават абсолютно нормално. Господин Дерменджиев, имате ли предпочитан съперник за този жреби, който предстои днес? Ами не. Вече, значи съдбата си е съдба. Който да се падне, ние трябва да се подготвяме към него. И за мен е по-важно днеска да видя кой ще бъде противника, за да може да го разучиме по-бързо и да се насочиме към него. Говорите ли си футбол? За момента са това футболистите. Колко пълноценни бяха първите контроли, имайки предвид, че бяха срещу отбори и доста класи под вашата? Така, наистина, че отборите са с много голяма разлика от нас, но виждате, че и големите европейски отбори правят такива контроли. За нас и лично за тренерския екип е важно това да ги видим момчета до момента така как върват, независимо колко е слаб противника. Как виждате физическото състояние на футболистите след тези първи контроли? Има ли притеснения относно някои от тях? За момента всичко е нормално. Тъй като е ясно какво е постигнало догоре до момента, къде смятате, че може да надгради този отбор още от тук нататък? Ами, едно трето влизане в група в АФА Шампионска лига ще бъде много добре, защото ние в крайна сметка не знаем противниците какви ще бъдат. Аз се преди го казах, че отбора така натрупа определена рутина и вече трябва да има надграждане. Трябва да бъдем до някаква степен конкурентно способни и в груповата фаза. Дано отбора да успее да влезе в групова фаза. Говорихте ли си в съблекаването за това, че ще сте поставен тази година за всички кръгове? Нещо, от което вие се опасявахте и казахте, че е опасно даже до някаква степен. Ами, още в началото така разговаряхме с футболистите и аз не спирам това нещо да го говоря и да го напомня, защото това може да е много сериозен припъни камък. И всички трябва наистина да го разбират това нещо, за да се вложат максимално. Предстои ли да с някои от цветите на Лудогорец преди мачовете за шампионската? Пак казвам, това са за момента футболистите, които ние ще разполагаме. Имате ли поставена конкретна цел за евротурнирите от ръководството? Миналата година в един момент дори те си позволиха да мечтаят, което не е никакво лошо все пак. Разбира се, значи нищо лошо няма да мечтаваме всичко. Естествено, винаги съм го казвал и съм го твърдял и това е много добре, че самото ръководство, собствениците Георги и Киро, Домовчеви, те поставят винаги високи задачи, високи цели, към които ние се стремиме и искаме да ги изпълним тези цели. И това са целите отново влизане в група фаза на Шампионска лига и там вече зависи какви са противниците и какво може да се направи. И най-важното е, едно от важните неща е това, че ние искаме Лудогорец да достави радост отново на българските фенове. Господин Дерменджиев, скоро да подписахте за още една година. Не трябваше ли според вас ръководство да ви гласува доверие за по-дългосрочен? Как мислите? Предвид всичките успехи. Това е и мое решение. Надявате ли се някой от друг от българските отбори също да направи проби в Европа с цел да стане по-конкурентно способно българското първенство?
не само българското първенство, а ще бъда много доволен, ако български отбор пробие или в Лига Европа и продължи напред. Аз съм свидетел и помня, когато още в Литекс имаше три отбора, които продължиха доста напред.